Дали се време ти е такова и да намерим, SMG, т.е. SMG ако направим, яма боксове, от една игра мога да направим доста работи. По случайно, ако победим е, много работи исках, нали? Няма стане. Здравейте на всички, аз съм Митко Бомбата. Ако искате да ми помогнете по някакъв начин в Fortnite, може да го направите като използвате моят support creator код. Как става това? Влизате в Item Shop, натискате долу в дясно support creator код и пишете моят ник youtube-mitkobombata. След това си избирате нещо и си го купувате, така по този начин помагате на мен. Искам да отбележа всеки купен скин или нещо друго, което струва 2000 V-Bucks, за замяна аз получавам 1 долар. Не забравяйте, че това нещо с ника трябва да го правите на всеки 2 седмици. Благодаря на всеки, който ползва моят support creator код. Дай да ги съберем те такова и да намерим SMG, т.е. SMG ако направим, яма боксове. От една игра мога да направим доста работи. По случайно, ако победим много работи исках, нали? Няма да стане. Аз съм почти 78 лева, бе. Един път падна горе, what the fuck. Yes. Направи, бегай. Зад виждам лама. Чакай, ако някой му бутне това и съм готов. А другия къде? Ако не бях се хилнал, рип. Абе, остави ми да си завършим мисията. Е. Не, не, не ми каза, че на толкова малко ще му бия.
imam toliko, onako ćemo ubija rep. Ovo imamo neko. Това отива към това. Към батката отива. Ripnu. Hoću na kraj. Jedan kill. Bandažirica? Seriozno? Ali je tva kasmetlija? Už se streleka. Šta je nekada, ali mogu vidjeti. Ajde go. Stane interesno. Stane interesno! Izvinjavaj, izvinjavaj, nikak. Ne to tam. Ne to tam. Играх за мисия, какво се получи?